Сега ще видим разликата в засаждането хоризонтално и вертикално. Ето тези, виждате, не е нужно да броим колко батати са, за да разберем, че това количество на тази леха, която е цялата, е около 4-5 метра. Тук сме насадили около 3 метра. Ето това количество. Батерията я ползвам за стойка. За камерата не върши абсолютно нищо друго тук. И ето, сега ще погледнем колко батата ще се хванат, ако ги поставим вертикално. Това е сорт Beauregard. Те са в чашки, които са вече пикирани на около месец. Изваждаме ги и нека разберем колко ще се хванат вертикално. Лехата е направена от почва, която е от градината. Ето тук тези листа. Може да ги изхвърлим. Сега е момента да направим това, за да ни е по-лесно. Самата леха е направена от почва от градината. Отгоре е сложено горчицата, белия синап, който отскубнахме и го нарязахме много наситно. Той все още си е в почвата. Отгоре се слага ето такава финна торопочвена смес за разсади. Поръчваме си я от един и същи човек всяка година, за да знаем, че качеството ще е същото и няма да има изненади. Както виждате, всичко става много лесно. Накланяте чашката надолу и оставяте един батат разстояние, за да не са много нагъсто. След това трябва да се полеят. Сега, за да не става много дълъг клипа с засаждането, ето тук имаме, вече би трябвало да са с коренчета, да. Ето така изглеждат вече готовите. Има няколко листенца. На дължина е над 20 см. Това даже е много. Но ето това е още по-дълго. Така че ето това са корените. Сега ще прегледаме дали има изгнили. Когато не сменяте често водата, така ще ги извадя да не се бавим. Когато не сменяте често водата, се получава самия корен долу, който е. Тук, ето тук, това бялото, са корените, от него се образуват бататите. Става мек и зелен. Това означава, че водата е била или прекалено топла, или просто не сте я сменили достатъчно често. Как се случва самото засаждане на вече готовия разсад? Може директно от корен, може и пикиран. Сега ще ви покажа директно от корен. Имате задигната леха, примерно 10 метра, която е с височина 30 см, широчина 40 см. Правите, ако е от корен, ето така. В принцип има и по-лесен начин, но сега ще ви покажа този. Слага се с корените до първото листо, което е, и се покрива. Ето, това ви е един готов разсад. Сега примерно ще сложим още един по-малък. Примерно ето този. Този може да го сложим и директно вертикално. В принцип не е хубаво, защото това е лилав сорт и той ще стане много дълъг, което ще ни отвори много работа след това при изкопаването на картофите. Затова най-добрият вариант, специално за лилавите, а и за другите също е добра идея, да ги слагате леко полегнали, както някои слагат домата, до първите листа. И след това ето така леко го изправяте.
това нещо се полива. Ако сложите отдолу капково, след това мулчиращо фолио, единственото, което трябва да следите за влажността или да поливате по-малко всяка вечер, или едно дълбоко поливане на 2-3 дни. Нищо друго не се прави. Не се пръска, не се третира, не се тури. Вегетацията е от 90 до 180 дни, зависи в кой регион на България сте и зависи годината как ще бъде. Като цяло добив от лилавия от 2 до 5 кг максимално, от оранжевите от 3 до 8 кг. Това говорим за вегетация между 90 и 150 дни.